купи друг хотел. Освен управител, ще ти дам и процент от него. Да. Иди и сбъдни мечтата си. Ела тук, бе! Поедаш ли в новия ни дом? Мисля, че ще имаме страхотен сезон. Няма си не представа. Да не си оплескал нещо. Не. Нещата малко се обърках. Съвремите на ежедневието. Какво ще прави? Шоуто трябва да продължи. Много сте хубави, бе!